Това видео е за теб. Ако си уморен, без реално да си правил нищо. Има умора, която не идва от тялото. Идва от напрежение, мисли и задържани емоции. Когато постоянно мислиш, решаваш и се държиш стегнат, нервната система не си почива никога. Сега сложи едната си ръка върху корема, а другата върху гърдите. Вдишай бавно и издишай още по-бавно. Тялото разбира този сигнал. То започва да пуска това, което не е нужно. Кажи на ум: пускам излишното. Не е нужно да се насилваш, да си по-силен. Нужно е да си честен със себе си. Абонирай се, ако тази умора ти е позната и искаш да я разбираш, не да я потискаш. Благодаря.